Слава свете и животворещи, слава свете едносущни и животворащи неразделни Троици, сега ни присно во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ, яви се нам, благословен гради во име Господне. Богородице, прилежно ни не притецем грешни и смирени, припадем в покаяние зовущем, изглобени души, владичице, помози на немилосердовавши, почти ся погибаем от множества прегрешени. Не отврати Твоя рабич ти, Тя во едино надежду имаме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині присно во веки веков. Амин. Не умолчим никогда, Богородице, сели Твоя глаголоти недостойни, а ще бути не би престояла молящи. Кто би нас избавил от толиких бед, кто же би сохранил до нине свободни? Не уступим, владичице, от Тебе, Твоя бура би спасайши, присно от всяких люти. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Яко свята си Боже наш, и Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, нине наста время всех освящающих, и праведни наш Дед судея, но обратися души к покаянию, яко блудница зовуща со слезами. Господи, помилуй мя, Пресвятая Богородице, спаси нас. Водами удождеви Христе, источник исцелени, во всечестнем храме Деви днес, Твоего благословения окроплением, отгоняйши недуги, немощствующих врачу души телес наших. Пресвятая Богородице, спаси нас. Дева родила еси, неискусоврашная, и дева пребила еси, мати безневестная, Богородице Марие, Христа Бога нашего моли, спастися нам. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, Дево, рук наших дела исправи, и прощение прегрешений наших испроси, внегда пети нам ангельское пение. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине присно во веки веков. Амин. Святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй, помилуй нас. И усподобите се нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрост прости, услышим святаго Евангелия, мира всем. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наречена Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата.
защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За мира свише, за спасението на нашите души. На Господа да се помолим. Господи, помилуй! За мира по целия свят, за благостоянието на светите Божии църкви и единението на всички, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За този свят храм и за всички ние, които влизат в него, с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За високо преосвещение наш митрополит Николай, за честното презвитерство, за дяконството в Христа, за целият църковен клир и всички люди, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За православния български народ и за христолюбивото наше воинство, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За това село Лилково, за всеки град, село, страната и уния, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За уния, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен и за спасението им, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да не направи Господ Бог синове наследници на своето царство, чрез причащаването и поръсването с тази вода, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! Защити, спаси, помилуй ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй! Като си спомням с всички свети, пресветата, преблагословена, славна владичица наша Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други го и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй! Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди и сега, владико, при рабите си, които ти се молят, и изпрати Светия Твой Дух, за да освети тази вода. И дай я на приемащите Твои раби, всички, които сме се събрали тук, на този свят празник, на всички жители на село Лилково и гости, и всички присъстващи тук православни християни, за премахване на страданията, прошка на греховете, изцелени от болки, освобождени от всяко зло, а така също затвърдяване, освещаване на домовете им, очистване от всяка скверната и прогонване дяволското коварство. Защото е благословено и прославено, пречестното и велелепно име Твое на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй! Спаси, Господи, благочестивия и христолюбив български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, и помилуй високо преосвещения наш митрополит Николай с всички православни епископи, които вярно преподава словото на Твоята истина и всичкия свещенически и монашески чин.
Амин. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които стоят тук и се молят. Амин. Спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които живеят в това село Лилково и техните гости. Дарува им душевно и телесно здраве. И към това християнско общество, служащо на Тебе, бъде във всичко милостив. Помени, Господи, които ни мразят и които ни обичат, слугуващите наши братя, уния, които са тук и които по уважителна причина отсъствуват. Помени, Господи, братята ни, които са в плен и скърби, помилуй тях и нас, по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя, защото Ти си изворът на изцеленията, Христе Боже наш, и за това слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец, при светия благословящия Твой Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Мир на всички и на Твоя Дух, да преклоним главите си пред Господа. Тебе, Господи! Господи, Ти, който благоволи да се кръстиш в Йордан и да осветиш водата, наклони ухото си, чуйни и благослови всички нас, които чрез прекланянето на своята шия ознаменуваме нашата рабска покорност, удостойни чрез причащаването с тази вода, да се изпълним със своето освещение и да бъде то за нас, за здраве на душата и тялото. Защото Ти си нашето освещение и на Тебе въздаваме слава, благодарение, поклонение с безначалния Твой Отец, все святия, благите, животворящия Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Помилуй нас, Боже, според Твоята велика милост. Молим Ти се, чуй ни, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение и освобождение от греховете на всички Божии раби, които сме се събрали днес тук на този свят празник. Всички жители на село Лилково, гостите, за чуйни Божи, Спасителю наше упование на уния, които живеят по всички краища на земята и които са далече по море. Милостив, милостив бъди, владико, за нашите грехове и ни помилуй, Господи, помилуй, защото си милостив и човеколюбив Бог, и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. И живордани крестите се, изволи ви от Йоанна, нашего ради спасения. Христос, истинни Бог наш, молитва ми пречистия и пренепорочния светия своя матери, преподобних и богоносних отец наших и всех святых, помилуйте, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Амин. Христос воскрес из мертвых, смертью смертью прав, и сущим во гробе живот дарував. Амин, амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Господи Исусе Христе Боже наш, който си благословил 5 хляба и си наситил с тях 5000 души, сам благослови и тези хлябове, и тези предложения в този свят празник, който празнуваме днеска. Чрез Твоя Свети Дух ги освети.
и умножи в тези домове и в това село Лилково и освети верните, които ще вкъсват от тях, защото си свят сега и винаги и във веки веков. Амин. Богати обнищаша и взалкаша, взискающи же Господа не лишатся всякого блага. Богати обнищаша и взалкаша, взискающи же Господа не лишатся всякого блага. Богати обнищаша и взалкаша, взискающи же Господа не лишатся всякого блага. Помилуй нас, Боже, според Твоята велика милост, молим Те се, чуй и ни помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение и добро преуспяване на Божиите раби Иван, Мартин, Виктория, Мария, Василка, Пенка, Георги, Димитър и сродниците ми, Божиите раби, Ангел, Елена, Златка, Ева, Петър и младенец и сродниците им и всички тук присъстващи православни християни на този свят празник, защото си милостив и човеколюбив Бог и за това прославяме Тебе, Отца и Син и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Погледни, Господи Исусе Христе, Боже наш, към тези ястия от месо и ги освети, както си осветил овена, който ти доведе верният Аврам и агнето, което Авел ти принесе за всеплодие, и както те са се удостоили да се насладят от това, което е от Тебе осветено и благословено, така и ние да се насладим на Твоите блага, защото Ти си истинската храна и подателят на благата, и затова на Тебе въздаваме славата с безначалния Твой Отец, при светия благословящия Твой Дух. Амин. Айде да ви здраве, айде да четем се и курбана другия. Отваряйте там копачето. Така. И горе-долу сме. Така. На Господа да се помолим, Господи, помилуй. Погледни, Господи Исусе Христе, Боже наш, към това ясти от месо и го освети, както си осветил овена, който ти доведе верният Аврам и агнето, което Авел ти принесе за всеплодие, и както те са се удостоили да се насладят от това, което от Тебе осветено и благословено, така и ние да се насладим на Твоите блага, защото Ти си истинската храна и подателят на благата. И за това на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Христос възкреси из мертвих, смъртно смъртно прав, и сущи му гробе живот дарува. Амин, амин. Нека да ви за здраве благословени. Честит празник още веднъж на всички. Нека само за такива хора и поводи
Така ще ви дърпа панталона ми, раздърпа да идва умрялата пейка. Край. Край. Като писни край. Ами няколкото спичинки на
Уважаеми люковци и гости на селото, добре дошли на традиционния люковски събор. Днешният празник е двоен, защото тази година съвпада и с Международния ден на детето. А когато децата празнуват, когато се смеят децата в градината, цъфтят цветята и слънцето в китната круша се спира да гледа и слуша. Честит празник и на вас, мили деца! А сега кметският наместник на Люково, госпожа Карамфила Петкова, ще ви приветства и официално ще открие днешния празник. Добре дошли на всички гости и честит празник на всички люковци. Поздравявам и най-малките деца и им пожелавам да бъдат много здрави и да не спират да вярват и да сбъдват мечтите си. Благодаря на всички, които участваха в подготовката на този празник. Вярвам, че ще се забавлявате. Давам думата на най-обичания кмет Павел Михайлов. Благодаря ти. Здравейте от мен на всички. Добре дошли в невероятно красивото родопско село Люково. Всяка събота, първа събота на юни месец се открива традиционния събор на селото. Тази година не прави изключение, а напротив, виждате колко атракция имаше до този момент с тези гайдари и с прекрасните малки деца, които поведаха шествието. На първо място искам да честитя празника на всички дечица. 1 юни е Ден на детето. Мили деца, бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете усмихнати. Желая ви едно невероятно лято. Аплодисменти за всички деца, за всички, които присъстват тук и за тези прекрасни деца в народни носии. Вас ви приветствам с добре дошли и се надявам днес да се получи един невероятен празник. Весел празник от мен! Новият кметски наместник на Люково току-що получи един красив букет. Аз я представих в интернет, сега я представям на живо. Това е Карамфила Петкова, един невероятен човек. Карамфила е жена с голямо сърце. За малкото време, в което е в Люково, тя започна да променя селото. И знам, че нейната енергия ще я докара до там, че тя няма да спре и Люково ще продължи да се развива. Силни аплодисменти за Карамфила! Успех ти желая! Програмата ни продължава с танцово изпълнение на децата от детска градина Боряна по
слънце я изгре, сутрин рано в неделята да огре слънчице, бащищи гори широки и трите бора високи. Болен ми Пейо лежеше, Пейо ми млада гидия, майка му вода носеше, жало мило думаше. Я стани синко да видиш твоите верни другари, твоите верни другари. Хорото водят и питат, къде Пейо да дойде, хорото да си поведе. Долична мама, хубава мома ги издава. Където сме ние, дали е в сърцето ни, където и да идем, или е България, което сме ние, дали с делата си ни славим нейното име. Това е България, велика и свята, за нас тя е дом, един едничък на земята. И ние сме българи, в нас е съдбата, да върнем земята ни отново светлината. Сега е България, което сме ние, а ние сме сила българска със славно име. Единни да бъдем, страха да набием, само с мир и доброта сълзи ще изтрием, защото България земя е на Бога, а нашите дела крещат и съдбата нова. И за да пребъде велика и свята, омразата с обич да сменим в сърцата.
като съм тук наблизо. Добре. Разтърсва и едновременно пълни и очите, и сърцето. Такава емоция с думи не може да се опише. Родопска китка на гайда ще изпълни Димитър Добрев. Да се насладим на невероятното изпълнение на нашите приятели от гайдарски състав Караджата с художествен ръководител Явор Бобев. Скъпи гости, за нас е чест и удоволствие днес да бъдем на вашия празник. Пожелаваме на всички много здраве, щастие, избъднати мечти, на мълчуганите пълни усмивки. Бъдете здрави и ви каним на едно хубаво родопско хоро. Представям ви гайдарски състав Караджата. Каним всички на едно хубаво родопско хоро. Ой, чобана, чобана, Карагьо,
Обан, добре ме дошъл Карагьошу. Добре ме дошъл Карагьошу. Как те почерпя за вино и ракия. Ой, моме, ти малка, моме, аз не съм дошъл вино да пия. Аз не съм дошъл вино да пия, вино да пия, люта ракия. Изплела съм ти Мехмедо, на чифта бели чорапи, на чифта бели чорапи, а да ни не мете кода да диш. Твоим ротен командир, замадата после Мехмедо, Вадина на преждочкине. Рипани калинки да тропиме, да са пока душманиме. Рипани калинки да тропиме, да са пока душманиме. Да са пока душманиме, еми мойне, еми твойне. Да са пока душманиме, еми мойне, еми твойне. Начало младо, когда репна, когда топна, прею чело младо, репна, топна, когда репна, когда топна, я ведь одни ода, когда топна, я ведь майка одни глоба. Сидно! Yes. Благодарим ви.
Ей, шест. Da cara, da go paroga.